Запознай се. Написа Весела Фламбурари. Прочете Дарина Дечева. Тролчето се завъртя още няколко пъти около себе си и седна тъжно на земята. Не знам точно как се сяда тъжно на земята, но то изглеждаше точно така. Тъжно седнало на земята. 7 години учиш за магиосник, промърмори тролчето на себе си. И накрая, точно когато си получил магиосническата шапка, да вземеш да се изгубиш. Колко подло и колко глупаво! Тролчето въздъхна с пълни гърди. Гора отляво, гора отдясно, гора в кръг, гора нагоре. И нито едно познато листенце или камъче. Всички магии, учени 7 години поред, не помагат. Ами всичко наоколо е непознато и чуждо. Въздъхна отново. Я все пак да опитам, реши накрая тролчето. Абер, табер, домине, кажи ми пътя, ти дръвце! Дръвцето дори не помръдна. Това е! Не иска! Не ме познава и мълчи! Помощ! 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 Тихо де! Каво си се развикал като лалугер в капан? Пресече го един любопитен лалугер. Ами, загубих се! И такова! Няма такова, онакова! Доколкото виждам, носиш магиосническа шапка или се лъжа? Аха, не се лъжиш. Що викаш тогава? Магиосничествай! Хайдете! Не мога! Магиите ми не хващат, когато не познаваш дървото. И за кво ти е дърво? Високо е! Вижда над гората! Може да ми каже къде съм точно, ако го познавах. Уви! Тук не познавам нито една трънка. Бях потънал в мисли, защото тък му завърших магиосническото училище и съм вървял, вървял. Тролчето въздъхна тежко. Ех, ех! Магиосническо училище, казваш, а? Да, да. Завършил си, казваш? Е, да, но... Не познаваш дървото, казваш? Точно, това е то. Не го познавам и то мълчи. Леле, каква глава! Ти по пътеката ли дойде или от небето падна? Кът не познаваш дървото, ми запознайте се, де! След което лалугерът изчезна. Тролчето седеше втрещено на земята. Каква идея! Блестяща! Как не ми хрумна по-рано! Сигурно лалугерът е голям мислител и вълшебник по тези места. Малко по-късно, след като се запознаха и дървото му посочи на къде да върви, тролчето потичваше весело, крепеше магиосническата си шапка на главата и все още мислеше за мъдростта на лалугера. Лека нощ, детенце!